Рубриката се финансира със средства от Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 година с подкрепата на Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Пчелинчето ми е създадено като малко пчелинче първоначално в дома ми, а тук на това място, където земята ми е под наем, е от 6 години вече. От 6 години горе-долу стопанството. В момента стопанството вече наброява 160 пчелни семейства, след като ги увеличихме по програма, по мерката 6-3. Пчелина се намира в близост до град Стара Загора, но и в много така диво естествено място, което е, няма наблизко площи на активни земеделци и е подходящо за хубав, да предвижда на хубави пчелни продукти, чистички, просто, защото няма никакво производство. Тъй като региона в момента е беден на паша, поради това, което казах преди малко, че няма активни земеделци, не повече от 10 на средно на кошер. Има пчелни семейства, които са малко по-силни, то като при хората няма еднакви, произвеждат повече, но като усредниш за пчелина, около 10 кг на кошер. Под мярка 6.3 от програмата за развитие на селските райони подпомага икономическото развитие и укрепването на малките земеделски стопанства с цел да станат устойчиви и жизнеспособни. Също така подкрепя ускоряването на модернизацията и технологичното им обновление. Общият размер на финансовата помощ е 15 000 евро, а изплащането на помощта се извършва на два етапа. По тази мярка аз първоначално имах много малко пчелни семейства, които си бяха за мен като хобби, но с времето реших да пробвам да участвам малко и най-вече потика ми беше брат ми, който живееше в чужбина. И решихме, че като се върне в България, ще има възможност да, като един допълнителен доход, да си помагаме. И така стана плавно увеличаването на пчелните семейства, защото много е трудно, значи, инвестицията е много голяма. Станаха много скъпи материалите и кошерите, докато ги увеличим, горе-долу 6 години. Инвестицията в поя към 45 000 лева. Даже да не кажа, че може да е повече. Ако сложа и труда, и горивото, което сме идвали, и всичко е, около 45-50 000 лева сме вкарали в пчелина, а субсидията е за 15 000 евро, т.е. 29 000 нещо. Без евросредства щяхме да направим по-малък пчелин, може би по-малък. Пак за нас, защото аз ви казвам, ние с брат ми пчели ще гледаме винаги, защото сме пчеларско семейство. И двамата ни дядовци са с гледали пчели. Вуйчо ни има в момента 40 кошера, край нас винаги има пчели. Ще гледаме хоби, но няма да са 160, но щяха да бъдат 70, 80, 100, просто да си имаме за нас, за приятели. И пчели щяхме да гледаме, но едва ли ще да бъде толкова голямо спонсорство. Евросредствата могат да бъдат важни, могат и да помагат, примерно, евросредствата. Ако поне нали сме вътре, това помагат до толкова, просто да успяваме да поддържаме пчелното семейство, поне нали влагаме нови средства.